Знаете ли, че град Кърджали има една от най-чистите питейни води в България? Малци да знаят историята на мащабната инфраструктура, която прави това възможно. Всичко започва тук, от язовир Боровица. Построен през 80-те години на 20 век, този язовир не е просто хидротехническо съоръжение. То е жизненно важно решение. Причината за неговото изграждане е сериозна. Боровица е най-близкият водоизточник до Кърджали, в който няма наличие на уран. За да стигне водата до град Кърджали е изграден 35 км магистрален водопровод през изключително труден планински терен. Водопровод свързва язовира с пречиствателна станция Енчец, която е проектирана като свръхмодерно за времето си съоръжение. Първоначално тя е разполагала с озонаторна станция вместо стандартното хлориране, но заради ранна авария днес станцията работи по традиционния метод. Язовир Боровица е разположен на 484 метра надморска височина, а над него величествено доминира връх Чиляка. Гледката е хипнотизираща, особено с уникалния фуневиден преливник на язовира. Тъй като е вододайна зона, тук къпането и риболова са строго забранени. Място е под сериозна охрана от служители на ВиК, дори пътя към близкото село безводно минава през самата язовирна стена, като преминаването става само след записване на лични данни. Ако искате сами да се насладите на тези гледки, до язовир Боровица водят два пътя. Първият е в по-добро състояние и минава през село Комунига по главния път Кърджали – Асеновград. Втория вариант е за любителите на приключения. От Кърджали през село Дъждовница. Този маршрут ще ви отведе покрай екопътека Райски изглед, бившата хижа Боровица и мистичната пещера от Ровът. Имайте предвид обаче, че на места настилката е неравна и е по-добре да избегнете, ако сте с нисък автомобил.